Едва върнали се в клас, учениците в София без най-малките отново се прибират вкъщи. Молове и фитнеси остават отворени. Аз не мога да разбера как всичко в тая държава може да работи по един или друг начин. А само децата са проблем. Къде е другаде ще има нови ограничения и какви? Масовата имунизация на записаните през електронната система започва утре. 70 000 души са се регистрирали. Единствената налична ваксина обаче към момента е на AstraZeneca. Българската песен за Евровизия 2021 вече е ясна. Песента, която Виктория ще изпее в Ротердам, беше представена преди минути. Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер! Ново затягане на мерките срещу разпространението на COVID-19 в 10 области у нас заради увеличаващия се брой заразени. Ограничението най-вече е за учениците и ресторантите. На места затварят и моловете, кината и театрите. Ако ситуацията продължава да се влошава, и в София фитнесите и моловете ще бъдат затворени. Вижте обобщение от критичните точки на страната. Локалният принцип за въвеждане на допълнителни противоепидемични мерки за момента е най-уместен, подчерта здравният министър. Ако се вземат мерки на национално ниво към настоящия етап, няма да имат тази справедливост, която искаме да получат хората навсякъде в страната. В Плевен, където заразените са почти 600 на 100 000, от полунощи през следващите две седмици се въвеждат строги мерки. Онлайн обучение за учениците от 5 до 12 клас, затваряне на молове, фитнеси, кина и театри. Маските стават задължителни на открито при струпване на много хора. Мярката не важи за улиците и парковете. Всяко едно предпазване от тая чума си е полезно нещо за човека. Усложнената ситуация е наложила и увеличаване на болничните легла от 15 на 20%. Затягане на мерките от петък ще има и в София. Натискът върху болниците се увеличава. Около 65% са интензивните легла заети и около 60% са за леки и средно тежки форми. Пенчев поясни, че колкото и да се увеличават случаите, системата ще издържи, защото в София има достатъчно болнични легла. Продължават работа кабинетите в общинските ДКЦ-та или бивши поликлиники, които да позволят на хората, които са с съмнения или пък с по-леки симптоми, да посещават, да получават медицинска помощ, да правят своите тестове, без да натоварват допълнително лечебните заведения. До 26 марта в столицата учениците от 5 до 12 клас ще учат онлайн. Аз не мога да разбера как всичко в тая държава може да работи по един или друг начин. А само децата са проблем. Още от началото на пандемията те са най-големия проблем. Тъмън бяхме щастливи и доволни, че всичко се връща към нормалния начин на живот. И изведнъж отново вкъщи. Чувства се много по-добре, когато е в клас. Да. Успява ли вкъщи да се подготви? О, не. Всичките помагаме, баща му, аз, кой с каквото може. Ограничения и за заведенията. От петък в продължение на две седмици ще работят с час по-малко. От бранша реагират остро. Работим с намалено работно време до 11 часа, знаете, което значи 22:30 даване на сметки, което значи 22 часа последни поръчки. И работиме на 50% капацитет при 100% разходи. В София се преустановява присъственото обучение във висшите училища и в центровете за извънкласни занимания. В Бургас от петък учениците от 5 до 12 клас също ще учат онлайн до 26 март. Детските градини остават отворени. Маските стават задължителни и на открито, където се забелязва струпване на хора, а заведенията ще затварят час по-рано. Без жива музика и с изключително засилен контрол и проверка, които ще почнат още от тая вечер. За маските, много важно, задължително на открити и закрити обществени места, т.е. там, където има масово струпване на хора. Там, където някой е решил да тича в морската градина, няма как да изискам от него да бъде с маска. Фитнесите и моловете към този момент няма да бъдат затваряни. Ако Бургаска област достигне заболеваемост от 600 души на 100 000, ще се предприеме и тази мярка. Разкрити са повече легла в COVID-отделенията в Бургас. Натискът е огромен. Вчера при стриажа са минали 34 пациента, от които 20 са хоспитализирани.
Смятайте, значи хоспитализираме повече от 50% от пациентите. Това означава, че те идват в тежко състояние. Ограниченията за учениците и ресторантите ще важат и в Благоевградска област. За две седмици там затварят кината, фитнесите и моловете. Ново затваряне на търговските центрове в страната ще доведе до пагубни последствия. За заетите 150 000 души предупреждават от бранша. В момента има области в държавата, където има високо повишение на разпространение на вируса, където изобщо не съществуват търговски центрове, което ясно показва, че търговските центрове не са причина за разпространение на вируса. Ние следваме абсолютно всички епидемични мерки. Премиерът коментира днес, че толкова либерални мерки, като в България, няма никъде другаде. Нищо от това, че сме разрешили по-свободен начин на живот, нормален начин на живот, не означава, че не трябва да се пазиме, че не трябва да внимаваме, че не трябва да носиме маските си или да не се събираме в големи количества хора. Министър-председателят съобщи, че до месец ще бъдат вакцинирани най-уязвимите групи. Електронните зелени коридори в 335 пункта в страната ще са отворени от утре. 70 000 души са се записали до този момент за вакцинация през електронния регистър, 30 000 от тях в столицата. За сега имунизацията ще се извършва само с ваксината на AstraZeneca, съобщих от Здравното министерство. Един от първите, който успява да запази час за 11 март, е Росен Белов. Ваксината ще е за 76-годишната му майка, която е с онкологично заболяване. Лекуващите и лекари препоръчват РНК ваксина и за това те избират именно нея. Днес обаче Росен получава обаждане от Пирогов. В пункта ще е налична единствено ваксината на AstraZeneca. Казахме, че с AstraZeneca не желаем да бъде вакцинирана и поискахме друга дата за РНК. Оттам ни казаха, че регистрацията автоматично се изтрива и че трябва да направим нова регистрация. Всички дати обаче в момента са заети. Първата възможност да опита да запише час е на 1 април. Реално не се запазва реда и при възможност, т.е. при наличие на РНК ваксини да бъдеш вакциниран, а се губи реда и се записваш наново на края на опашката. Чувствам се не само подведен, аз съм наистина и много ядосан и притеснен. Според Здравното министерство, изборът на ваксина, който позволява системата, не означава, че на този ден ще има точно тази ваксина във вашия пункт. Това, че са заявили предпочитания към ваксина, не означава, че ние сме казали, че тези предпочитания ще са обвързани с налични дози ваксини точно от тази конкретен тип ваксина. Най-голям процент от записалите се са пожелали именно РНК ваксина. Според директора на столичната здравна инспекция, в понеделник се очаква доставка на Pfizer и тя ще се пренасочи и към зелените коридори. Така че, ако хората, които имат желание да се вакцинират, могат да отидат и да се вакцинират с Астра, а тези, които желаят за Pfizer, да изчакат до следващата седмица. Доктор Павлова от Варна казва, че едва от вчера има достъп до системата и вече е открила доста нередности. Объркани са адресът на пункта и работното време. Даден е личният ти телефон. Освен това не е получила нужните и ваксини за утре. Има много грешки в функционирането на самата система, които създават напрежение и създават, даже бих казала, хаос. За ревакцинация за един час са записани по 7-8 пациента. Няма лошо. Ние успяваме за ревакцинация и по толкова да направим. Но не може за първа игла да се дават само по 5-6 човека на ден. За утре аз имам записани пациенти, но днеска от Рези и Варна не получихме нито един флакон за утрешния ден. Създадена е организация да няма неизползвани ваксини. Ако има отказали се, дозите ще се пренасочват към други желаещи от фазите. Не мога да ви обещая, че утре на 11 всичко ще е прекрасно и наред навсякъде. Трябва да бъдем наистина честни и реално мислещи хора. Винаги в началото може да има проблем. Това са неща, които в нормална среда, обикновена среда, се внедряват с години и месеци наред. Възможните дати за избор в регистъра са за 3 седмици напред.
17 държави в Европейския съюз, сред които и България, са получили ваксини от AstraZeneca от партидата, която Австрия спря за употреба и проверява заради смъртен случай. Това съобщиха от Европейската агенция по лекарствата, която също ще направи оценка на евентуални проблеми с партидата. Според агенцията за сега няма индикации, че ваксината е причинила смъртния случай. Освен Австрия, още 4 държави са взели решение да спрат използването на дози от тази партида. Иначе по-рано днес Европейската комисия договори допълнителни 4 милиона ваксини за държавите от Европейския съюз за следващите 2 седмици. Целта е ускоряване на вакцинирането, особено на местата, където се разпространяват новите варианти на COVID, каза Урсула фон дер Лайен. Държавите ще могат на пропорционален принцип да закупят допълнителни количества, освен до сега договорените. Кореспондентът ни Десислава Апостолова с подробности. Въпреки че броят на смъртните случаи намалява, се наблюдава рязко увеличаване на броя на заразените и хоспитализираните през последните седмици във всички държави от Евросъюза, каза фон дер Лайен. Според нея Брюксел е особено обезпокоен от новите огнища, в които се разпространяват по-заразните нови варианти на COVID-19. В тази ситуация Европейската комисия договори допълнителни 4 милиона дози за държавите членки от ваксината на BioNTech и Pfizer, които ще бъдат доставени още през март. Това са количества, които са допълнение към досега договорените доставки. Ваксината на BioNTech и Pfizer е доказала, че е ефикасна и срещу новите варианти. Допълнителните 4 милиона дози ще бъдат предоставени за закупуване от държавите членки пропорционално на тяхното население. Увеличаването на доставките още през март е станало възможно заради разширяването на производствения капацитет на BioNTech Pfizer в Европа. Фон дер Лайен припомни, че е имало над 100 кандидати за развитието и производството на ваксини в Евросъюза, но Брюксел е избрал най-добрите. Ако не бяхме договорили заедно ваксините, не искам да си представя каква щеше да бъде ситуацията днес, когато 4-5 големи държави щяха да имат ваксини, а малките нямаше да имат достъп до никакви видове ваксини. Силата на Европейския съюз в преговорите помогна много. Фон дер Лайен коментира, че появата на нови огнища е накарала някои държави членки да приемат строги мерки и да въведат отново гранични проверки. Според нея, допълнителните ваксини могат да спомогнат и за гарантирането и възстановяването на свободното движение. 105 милиона лева отпусна правителството за изплащането на добавката от 50 лева за месец април на всички пенсионери, независимо от размера на пенсиите им. Това са над 2 милиона и 100 хиляди възрастни хора. Помощ от 120 лева през април ще получат пенсионерите с доход между 300 лева и 1 стотинка и 369 лева. Средствата за добавките към пенсиите са осигурени от централния бюджет. В момента над милиард вече са отишли по сметките и в българските пенсионери по време на пандемията. Над милиард. За новата учебна година правителството отпуска и 35 милиона и 600 хиляди лева за еднократна помощ на всички първокласници и осмокласници. По тази мярка няма доходен критерий, което означава, че семействата на всички близо 118 500 деца, които ще бъдат записани в първи и в осми клас, ще получат по 300 лева. С още над 2 милиона лева ще бъде подпомогнато изграждането и реконструкцията на детски градини и училища, а други над 4 милиона лева бяха отпуснати за подпомагане на хората със свободни професии в музикалното изкуство. Всички тези средства се отпускат като мярка за справяне с последствията от COVID-пандемията. Спирането на границата за неплатени такси противоречи на Конституцията. Това е становището на Върховния административен съд. Окончателното решение по казуса ще е на Конституционния съд. Става дума за текстове от Закона за движение по пътищата, въз основа на които при преминаване на граничните пунктове от КАТ спират колите от движение за неплатени такси и отнемат временно свидетелствата за управление на шофьорите. Текстовете бяха атакувани от омбудсмана. Иван Терзиев прекарва лятната си почивка в Гърция. На отиване преминава безпроблемно граничен пункт Кулата. Навръщане обаче получава неприятна изненада. Ми казаха, имаш някакъв фиш от 2017 година, при Перник са те снимали там и 50 лева глоба. Иван решава да плати на място, като се възползва от правото на отстъпка. Тук минават доста коли и като не могат да те намерят по страната, тук е варианта да те намерят и да ти го връчат.
Шофьорите споделят, че подобна практика срещу несъбираемите глоби образува големи задръствания през лятото. Това е пълна глупост за мен. Трябва да има по-хубав контрол вътре в страната. Напълно незаконно да се връчват тия фишове на границата. При положение те ти го връчат и искат да го платиш. Това е изнудване. Според данните на пътна полиция, подобни мерки обаче дисциплинират шофьорите. През юни миналата година на граничните пунктове на страната са връчени над 16 000 електронни фиша на обща стойност над 2 милиона лева. Юристи атакуват остро подобни мерки. През лятото започва да валят жалби към омбудсмана, основно от пътуващи до Гърция. Шофьори без банкови карти са били насочвани към банкови клонове в близките населени места. Омбудсманът изтъкна и друг проблем. При връчване на наказателно постановление или фиш има 14-дневен срок за обжалване. Тъй като не е ясно кога санкционираният ще се върне отново в страната, това възпрепятства правото му на защита. И още. Самата система на КАТ се оказа, имам и такива жалби, че много често не отразява вече платените глоби. За мен би следвало да бъде незабавно преустановена тази практика. Според Яна Ковачева, икономически интерес на държавата не може да доминира над конституционните права на гражданите. Становище на Върховния административен съд посочва, че оспорените разпоредби нарушават принципа на правовата държава и ограничават правата на гражданите. Върховните съдии посочват още, че липсва правна логика в отнемането на книжки и временното спиране от движение на границата с мотива, че по този начин се осигурява безопасността на движението по пътищата. Аз съм за това нарушителите на пътя да бъдат санкционирани и това следва да бъде така, но на границата не е мястото за събирането на неплатени глоби или за връчването на постановления. Прилагането на принудителни административни мерки спрямо тези, които не са платили глобите си, е абсолютно незаконно, тъй като неплащането на глоба не е престъпление или нарушение само по себе си. През ноември след заведени дела върховните съдии наредиха на МВР да прекрати безусловно проверките за неплатени и невръчени актове на пунктовете с Гърция. Очаква се в края на март решение на Конституционния съд по казуса. От пътна полиция отказаха коментар с мотива, че не коментират съдебни решения. Пъти на няколко хиляди души се събраха в един от кварталите на гръцката столица заради полицейско насилие по време на арест на млад мъж преди дни. Напрежението бързо се покачи и се стигна до сблъсъци. Според органите на реда, мъжът е отказал да сътрудничи и е нарушавал противоепидемичните мерки. Кадри, разпространени в интернет, обаче показват привидно непредизвикан с нищо побой с палки от страна на полицаите. По случая тече проверка на прокуратурата, но това не успокои напрежението сред жителите на квартала, които се събраха пред местното полицейско управление. Лекарите от първичната медицинска помощ в Мадрид и региона започнаха безсрочна стачка с искане за по-добри условия на труд и по-добро заплащане. Медиците настояват регионалното правителство да изпълни обещанията, дадени по време на първата им стачка преди 6 месеца. Лекари протестираха и в Барселона и поискаха 35-часова работна седмица и намаляване на нощните дежурства. Стачката в Мадрид започна с демонстрация, на която бяха показани манекени, облечени в лекарски престилки. Според протестиращите, те символизират недостига на персонал заради лошите условия. Лекарите от Мадрид напускат работа, защото условията са несигурни. Те се местят в други региони или други страни. В Мадрид не достигат над 800 семейни лекари и педиатри, но за последната година в условията на пандемия регионалните власти са наели едва 29 семейни лекари, съобщават от съсловието. Доктор Доминго прави смайващо признание. Ние вземаме психотропни лекарства заради огромния стрес, на който сме подложени. Така не предлагаме качествени грижи на пациентите, които идват на прегледи. Някои прегледи траят само 3-4 минути, тъй като семейните лекари трябва да приемат до 80 пациенти на ден. Пациентите подкрепят исканията на медиците. Настоявам властите да вложат повече средства в здравеопазването, иначе няма да преодолеем тази пандемия. Исканията са отправени към регионалния премиер Исабел Диес Аюсо, но днес тя изненадващо подаде оставка и свика предсрочни избори в областта в началото на май. Преди 78 години на днешния ден България спасява близо 50 000 евреи от сигурна смърт. Според политиката на Хитлер и заради това, че страната ни е била съюзник на Германия във Втората световна война, правителството е подписало ангажимент да изпрати българските евреи в концлагерите на смъртта. България обаче заобикаля този ангажимент. 78 години след спасението, една от спасените разказва детските си спомени за Холокост.
нашата махала имаше българчета, еврейчета, циганчета. Никой не се питаше кой какъв е. Децата не подозирали, че в Германия се прави списък. И те влизат в него. За всички евреи се казва завуалирано, че е намерено окончателно решение. В превод... Унищожение. Унищожение на 11 милиона евреи в Европа по това време. Там има една значка. Вижте я. Означавала хиляди ограничения и никакви права. За евреите имаше вечерен час. Особено едно момче имаше браник. И казваше, айде е чифутчетата дома. Беше издадена заповед по кои улици можем да минаваме. Забранено беше през централните улици, централния площад. Забранено беше да се посещава кино и театър. Счупени прозорци и уволнени от работа родители. Бащи изпратени в лагер. Деца гонени от час. Еврейчетата крачка напред и като излезем крачка напред, ни отстраняваше от заниманието. И майки, които подготвят децата си за път. И майка ми седна на шевната машина и ни уши торби. Слуха беше, че отиваме в Полша. За какво отиваме? На работа. Някои деца се радваха, че ще пътуват. И те никога не са излизали от града си, но майка ми и баща ми вече знаеха къде отиваме. Тук идва най-щастливото за Виктория «но». Багажът е готов, но духовници, политици и интелектуалци извоюват спасението на евреите. Без съмнение това е българското гражданско общество на първо място. Тук слагам и владиците Стефан Софийски, Кирил Пловдивски, Димитър Пешев. Докато Германия нервно чака влака от България. Цар Борис, от когото в последна сметка зависи последното решение, просто се скрива и не дава съгласието си за депортацията на евреите. Риска е огромен, разбира се, затова, защото България и до този момент води една доста самостоятелна политика в уста, така политика на полусъюзник на нацистска Германия, което се е гледало с лоши очи в Берлин. Влакът от България никога не тръгва, като най-щастливо непристигналия влак. Не само не искам, то не трябва да се забравя. Генералният директор на БНТ Емил Кошлуков и неговият колега, генералният директор на Македонското радио и телевизия Мариан Цветковски подписаха договор за сътрудничество и дадоха заявка за задълбочаване на съвместната работа, обмен на информация и продукция. Двете телевизии препотвърдиха своите добри работни отношения, дългогодишно партньорство и погледнаха към бъдещето. Това е договор с Македонската обществена телевизия, в който се надяваме да започнем да работим по-активно, да разменим предавания, техни да покажем на българската телевизия, наши на македонската. И докато политичарите правят политика, историчарите правят история, ние да правим телевизия. Може да покажем красиви репортажи за Македония, за Охрид, страхотни места има, те могат да видят български, може да има македонска музика и фолклор, ние може да имам наш и двата народа да се опознават и да се чуват. Мисля, че това е пътя. Ме радува тоа што имаме пријателски односи со Бугарската национална телевизија и тоа што го кажа колегата, ќе продолжиме да правиме размена на програми од областта на туризмот, на културата, на образованието, на музиката, на дневни информации, на вести. Ние наскоро сакаме да отвориме дописништво во Софија. Се надевам дека и БНТ ќе отвори дописништво во Скопје, во Македонија. Така да, на еден заеднички начин да успееме да ги доближиме телевизиите што е можна поблиско. Сближаването предвижда и внедряването на иновации, квалификацията на кадри и обединението на ресурси за реализиране на копродукции.
Виктория ще участва на конкурса Евровизия 2021 с песента Growing Up is Getting Old. Българското предложение за музикалната надпревара беше представено на специален концерт, който обедини много популярни лица от шоу-бизнеса около проекта Евровизия в България. Българската песен носи посланието за връщане към корените и мястото, където всеки се чувства най-сигурен и щастлив. Такава е историята в музикалното видео на Growing Up is Getting Old, където Виктория се завръща от дома след огромно разочарование. Там тя се среща със своето малко аз, което и припомня кои са важните неща в живот. Посланието на тази песен е много лично за мен, защото я писах в такъв момент, че някакси се чувствах малко загубена, имах нужда от семейството си, исках да ги видя, защото бях далече от тях. И някакси през това време осъзнах колко ценно е семейството и колко трябва хората да се грижат за семейството си, да ги оценяват, да не пропускат един ден така да е загубен за тях. Така завършваме. Спокойна вечер.